До края на годината ще бъдат отворени три нови мерки от програмата за морско дело и рибарство 2014-2020 година на стойност близо 13 милиона лева. Това съобщи заместник министърът на земеделието, Храните и горите доктор Узана Василева по време на Националния рибен фестивал открит във Варна. По този повод е изпратена нотификация до Европейската комисия за изменение на програмата. Целта е да се отговори на потребностите на сектора във връзка с наближаващия край на програмния период. По този начин оптимално ще се постигнат и целите на общата политика в областта на рибарството. Мерките, които управляващият орган на програмата планира да отвори са за преработване на продуктите от риболов и аквакултури, за рибарски пристанища, кейове, за разтоварване, рибни борси и покрити лодкостоянки, инвестиции насочени към изграждане и или модернизация на лодкостоянки и мярката продуктивни инвестиции. За месик министърът подчерта, че на територията на Варненска област са одобрени 76 проекта. Договорените средства възлизат на 17% от общия бюджет по програмата.